И добре дошли в едно ново видео, където пак ще играем игри, нали? Същите горе-долу ще бъдат. Ще бъде нещо като част 2. Чакайте, тук малко потренирах така. Се изложих. Не човек, не. Той има най-изпусната. Кара. Не можах да я спася тая. Ще бия среда. Браво, бе. Хайде. Ще да видим, тук се изложи силно. О, мага. Има две изпуснати. Ако ме питате, хайде, къде да намеря тези яки игри? Пишете в Google търсачката Поки и цъкате. И сега ще го кажа. Вкарай. Мачкай. Моментът на истината. Пропуск. Ясно, тук трябва. Сега ще го покажа. Чете си на Google търсачката, както винаги. Пишете на английски. Пишете. Ако искате да ви покажа. Ето по. И цъкате Enter. Ако сте с... И цъкате това първото. И сте тук. Долу. Вау, нали? Не е измама. Не е хейт. Не е нищо. Просто е нормално. Ето тук някои от игрите. Ето една игра, която играхме вчера. Тоест днеска денува видеото в 1 часа. Ето. Тук се търсите. И цъкате. Само чак. Цъкате тук. Ето тук цъкате. И коя игра искате? Пишете името на играта. Тази игра също играхме вчера. Която бъгнах. Та не иска да тръгне. Това тук. Тук пише наскоро кои игри съм играл, кои игри сте играли вие. Популярни за тази седмица. Да, популярни за седмицата. И тук има така. Майнкрафт. Нови игри. Я видим какви нови игри има. Опа, вижте. Scary Teacher 3D. Какво ли ще представлява това? Нямате Scary Teacher, с които да... Така хора, нека видим какво ще стане. Това виждам, че ще е трудно, но... Опа! Само това да не стане. How to play. Да, това и аз съм аз. Tap to play. Как да си го тапна? Tap to play. С какво ли не ти тапвам? Има си интро. Няма го скипвам. Да, хъркай си там. Да, как ще бегам, бе? Избягах. Вау! Това беше изключително трудно. Много ми е трудно да игра така. Естествено. Много е трудно просто. Много е трудно с телефон да се снима. Но да стана малко по-известен, поне да направя 5 стрима и тогава
Ще снимам по-яки видеа ли, може би, като мога вече да правя стрима, ще правя само стримове. Ще има и видеа. Ясно е. Да, това беше от днешното видео. И